Старият град определено е най-красивата и най-интересна част на Будва. Намира се върху полуостров, вдаден в Адриатическо море. В миналото Будва е бил на малък остров, който в последствие се е свързал с сушата с пясъчен провлак. Обграден е от дебели каменни зидове. При едно унищожително земетресение през 1979 година много от къщите в Стария град са разрушени. Будва е изграден наново, като процесът на възстановяване отнема 8 години. Всички разрушени сгради са възстановени в първоначалния им вид и днес почти не се откриват свидетелства за това катастрофално събитие. Старият Будва е изграден в средновековен стил. С тесни малки улици, крепостни стени и постройки изцяло запазили духа на венецианската култура, която е оставила тук богато наследство. В стария град на Будва човек се чувства като в куклен свят. Малки каменни улички, прозорчета с бели и морско-сини капаци, статуи и кули. Кокетни бутици и примамливи заведения. Типичен средновековен град, и то много добре запазен. Вероятно, в миналото е било много удобно градовете да бъдат изграждани по този компактен модел. Хората не са разполагали с транспорт и колкото по-събрано и избито е всичко, толкова по-удобно е за живеене. Днес вървим по тесните улички и се опитваме поне да си представим какво е било тогава. Какъв живот е кипял по тези кълдърами между каменните сгради. И как изобщо са могли да отделят място за ето такива площади и храмове. Едни от най-впечатляващите културни паметници са трите древни храма, строени по венециански дизайн. Православните Свети Йоан и Света Троица и католическата Дева Мария от Пунта. Камбанарията й е увенчана с интересен модел. 3 разположени в равнобедрен триъгълник камбани. Модел, който бележи градовете по цялото крайбрежие. Или строителят им е бил един и същ и е наложил своя творчески отпечатък върху всички подобни сгради, или такава е била модата.
тази църква всяко лято се провеждат концерти, тъй като вътрешността й притежава забележителна акустика. Към църквата Свети Йоан през 1867 година е пристроена различна камбанария, която съществува и до днес. Храмът разполага с богата библиотека, която дава сведения за историята на града. Църквите тук са интересна смесица между католическа архитектура и православен интериор. Готическата стреловидна арка поддържа стени и покрив, заграждащи чисто православно вътрешно пространство. Макар и с олтар, стенописан далеч извън рамките на познатия канон. Това е основният площад на Стара Будва. Уличните музиканти създават тук една специална, много топла и уютна атмосфера. Непосредствено пред цитаделата е площадът на поетите, където през лятото се провежда ежегодна поетическа надпревара. Автори от цялата страна четат свои произведения на събралата се публика. Цитаделата предлага изключителна гледка както към Стария град, така и към модерната част на курорта. Накъдето и да погледне човек, окото се изпълва с усещането за спокойствие и приказна красота. Тази вечер водите на Адриатика са спокойни и нежно обгръщат бреговете на остров Свети Николай.
Почти целият стар град е заобиколен от крепостна стена, а обиколката по нея ни предлага поглед към едно живо място, в което понякога туристите минават буквално на сантиметри от кухнята или спалнята на някоя къща, обитавана от хора. Излизайки извън стените на своеобразната крепост, човек сякаш е прекусил границата на два свята. Аристократичният студен отблясък на масивните камъни отстъпва място на палми, добре поддържани градини и лъскави яхти. В Будва всяка епоха е оставила своя неповторим отпечатък.